Най-активните участници в благотворителния базар се срещнаха днес с екипа на неонатологичното отделение в Монтана. Децата имаха възможност да влязат при току-що родените бебенца. А, виждали ли сте бебе? Да. Ама такива малки? Да. Ами, точно такива малки. Там близначета са, две момичета, тук един малък господин. Ми, аз се чувствам щастлива, защото сме успяли да помогнем на, на бебенца и за нуждите. Аз правих мартеници, се гордея с което и с цялото училище. И според мен бебетата на България са бъдещето. И за мен това е голяма чест за цялото училище, че участвахме в това дарение. Цвете се радва, че училището прави благотворителност. Тя още носи закупените от базара мартеници. За пореден път нашето училище прави благотворителни дела и сме помогнали на хиляди нуждаещи се. Ето тази от мартенския. Да, и тази е от мартенския пазар. Децата, правейки мартинички, мислят за нас, да съберат парички, да отделят от свободното си време и точно за нашите бебенца да ни дарят необходимото. Разбира се, че ще ги ползваме нещата. Това е много добър пример. Света, в който живеем, го създаваме ние с добрите си дела, с подадената ръка, която дарява надежда. Да продължават да държат онова чувство в себе си на доброта, да даряват любов, да даряват надежда, да даряват добро, най-вече. За това ние ще живеем в един по-добър, по-красив свят. А днес в Монтана на бял свят се появиха още 4 бебета.